С любезното се на autostream.net. Здравейте хора, днеска ще правим Ролото око с оффроуд баце, това е много брутално. Аз се ви хареса и в момента чакаме да тръгнем, както забелязвате машинката. И да, тук сме Орицата. Аре! Започваме хора! Ако закъсня направо на намалите, не леко питате. Айде сядай вече, бъде си бе. То си е? То си е сафари, то си е така. Да. Мога си. Дръжте са, бе! Е, мама! Споко е, тука го минаваме 10 пъти, тоя маршрут, бе! Пропаста хора в момента тука! Е, доста висока, около 50... Не знам колко метра! Пътя е много брутален! Замедавам се за Йоглав. Чакай. В Иваново. Отивам. Брат, ти ги е врек. А, не. Увуе бое. Защо? Уните бое. А по черни пътища минава ли са? Много яка бе. Според вас, защо сме с джипа? Четири по четири, дай ти. Веселото предстои, са? Той сега си го бива. Майко! Тонката да тръгне малко музички. Супер брутално е! Тъй като са вълка стрел! Няма да пътне бе! Спокойно бе! Котя! Айде, давай! Ти си шефе! Ех, худня! Ей!
кай ме бъм ръци нямам. Разбрах. Колела джип. Е, тука с гол. Е, чака! От тук е с голфа и лада са минава! А, бобрек, бобрек! Задолу, същия път е! Ох, колко хубаво! Много брутално! Чайката ме поматрикира! А, хора, много брутално! Кава, ще то прегръщаме колко да искаме. Айде! Браво е, шефе, браво е! Аз казах, ти не бахим, ти не мой тука място. Баци! Супер е, бе! Супер е, бе! Иче, ян! Зато пипаме къде те искаме! Ти си класа, бе! Къса! За посеря тука! Много е забавно между другото тук горе! Jurassic Park! Jurassic! Айде! Се пило, баце! Ате! А, дай му, дай му! Чай, че вече бъбрици нямам! Добре, как си, бе? Само аз не се чувствам добре! И много вдъхновен от тази... О, мама, адреналин! Абе, не бе! Сядай, бе, не си като Радото, Радото железо! Много брутално, хора! Ай, я! Сори, оперкът на Дани! Да не си джип тука, бе! Този джип е лагерен на питки! Добавки! Фитнес! Их, мамо! Гледай ти кола съм, бе! Гледай кола стоя тук! Е, това е! Жив съм аз, ей! Бъбрици не имам! За доброто на Боговицата! О, мама! О! Престан се класната! О, да, е, много брутално, хора! Гейте къв път, бе! Ами кажете, кога ще минете от тука, бе! Гледайте, бе, хора, бе! Гледайте, родопите, бе! Любувайте се! Айде, някоя мечка, баба гуси да излезе! Хора, аз съжалявам, че трепери, просто не трепери, просто и аз трепера! Трепни, баба! Трепни, трепни! О! Е, това е маршрут, не знам! Оф, роуд байка! Гледайте към пропаст отдолу, бе! Макето! Е, трябва да стигнем, ей, там горе! Шофьорът ни кара с една ръка, докато си говори обикновено. Много опит! Само да ни кара да не свърши гъста.
Чека, свърши гъста, лоша работа! Аре, Марешки! Пращай цистерната! Котьо, котьо! Рунта в котьо! Кора, не знам как изглежда клипа, ама е супер брутално, разбирате ли? Гледайте гледката назад. Не, сега се разминаме. Сега гледайте как се разминем. Никак! Остъпи, бе, баце, остъпи, бе. Дай му! Супер брутално! Аре, баце! Давай! Сипи му! Супер, бе! Аз те викам, жив съм! И беседка има си люба сенки! Валхава! Валхава, бе! Али топи мор! Още една! Ох, мама! 4, 5, 10, 20! Сепе му, давай! Куши малко изкърта нещо! Еее! Гледай коста тука, бе! Ма, селото къде е ново? Просто нямам думи хора! Това не е библейско, разбирате ли, ма? Гледайте ки клончите има тука, направо съм потрошен. Няма, бе, давай! Минава, баце, през водата, геврека, врати! И е супер, супер! Давай, шефе, давай! Ба, маршрута, хора, е супер брутален! От ягодинската пещера до Ролото, което е супер брутално, трябва да го пробвате, не знам. А, здравей, борче! Опа! Шишарка! Шишарка, бе, хора, фана, бе, шишарка! Това е мащата на обработването, бе! Ихо, тьо! Лерска работа, чек! Разбиш се, вставай! Като на дъното има пясък. Вкарваш го, зарябваш главата и тя изтръпва. Аз вече нямам глас, май се щупих се. От железото! Не бе, още бе! Още не сме, още гледа догоре бе! Ей, шефе, тук е направо! Не, през околата навръща, не! Ташкерите, ташкерите! Гледайте каква гледка, бе, хора! Много е брутално, бе! Гледайте, бе, заслужава си, бе! Всеки един лев! Всеки един! Котте го, котте го! Натани го! Натани го!
Или морета препума пипи да фане да цепи опа. Гледайте бе, хора бе. Много е брутално бе. Това къде се прави бе? Не знай къде се прави бе. Само България се прави бе. Ей, шавали бе. Укапаме бе. Е, тук вече сме горе. Живи сме бе. Стигнаваме. И готио. Една студена види се. Стигнаме. О, разбия ми се, това ми се. О, бъбреци, нямам. Идеално да сме. Чакай, ще после като излезем. Сега ще ви снимам след малко гледката, супер брутално е всичко, хора. Айде, хора, отиваме до там. Аре, зверове. Живи сме, бе. Как да не сме живи? Мама. Гледайте какви са малки боровете, те са по 30 метра. Ич, нима е бе. Гледай, че аз са прибия тука при каманяка. О! Рип маратонки. О! О! Ч! Ау! Жив е. Ще ви покажа, ето там след малко. Пускаме се още, почти сме там. Много е брутално, хора. Не знам за вас. Трябва да я харесват. И аз не мога да повярвам, той кой знае кой е под капака. Той е зоба на цепин да е. На теб ти изглежда, че има под капака, той е... Меко казвам. Еми заслужава си 10 лева, честно да ти кажа. Това е гаси бизнеса, между другото. А, не бац! Ще тук тракалнеш и събаце, спирка нема. Поне с места пари няма пърта. А пари от ковчег. Да няма па, аз да ги давам само. Ми ще ги даваш бе! Гледайте, какво е брутално. Гледайте, какво е бе. Чакайте един кос. Чакай, то затворно. А, иска кинти бац, няма му пусна кинти. Кинти, няма му пусна. Кинти, няма му пусна. Гледайте пътя колко е. 600 метра от пътя до... Е, той до пътя долу. Пълна бруталщина, хора. Гледайте бе. Аз няма се... Аз на метал доверие немам. И затова... Тая рампичка няма се кажа. Ма е супер брутално, хора. Ето тук мога едите ни кози и това е. Това беше влогчето, хора. Я се е харесало стандартните неща и това е. Просто не знам какво да кажа. И почва да вали. Туито. Чао. Любезно ти се на autosteam.net.